в Карин дом децата, които ползват музикална терапия, идват веднъж седмично за 30 минути. Също така имаме сформирани групи с деца от аутистичния спектър или семейно медирани групи. Там също провеждаме групова музикотерапия, която отново е 30 минути. Музикотерапевтичните сесии имат ясно очертана рамка. Започваме винаги с песничка за здравей и завършваме с песничка за довиждане. В сесията използваме различни активности, като пеене, слушане на музика, свирене с музикални инструменти, танцуване, дори може да се композират и песни. Музикалната терапия може да помогне в доста сфери, като например може да подобри социалните умения, двигателните умения, когнитивните умения на децата. Също така може да работим за развитието на фина, на груба моторика, за развитието на концентрацията и способностите на децата да споделят с своите връстници. Да, за първ път съм доброволец, въобще за първ път използвам този доброволчески ден. Много се радвам, че западна такава дата, в която не сме толкова натварени и успях да се включа. За мен беше много интересно. За първото занимание, в което участвахме, беше музикална терапия. Заедно с децата пяхме песни, използвахме различни музикални инструменти. Това се прави за повишаване на концентрацията на децата, да могат да подобрят финната сензомоторика и също така да се научат да споделят предмети в група, като използват различни музикални инструменти, предават си ги едно на друго и за да могат да споделят стаята и пространството, групата с възрастни хора. Първи път участвах в такава музикална терапия заедно с децата. Изпълнихме най-различни песни, съпроводени с движение на ръцете и краката. Изпълнихме игри с вуали също така, но най-много ми хареса инструмента, който наподобява дъждовни капки. Действа много успокояващо, както за възрастните, така и за децата. И много се радвам, че успях да стана част от това занятие, да се докосна до тези чисти и пълни с любов деца.